Слава да бъде на името Ти, святи Отче, святи и праведни, погледни милостиво към нас, събрани сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашия Господ и Спасител Иисус Христос. Молиме Те, погледни на нас през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус и помилвай ни, приеми ни и чуй молитвите ни. Господи, Ти знае, че това събрание за нуждите на Божия народ. Ние идваме тук със своите проблеми и нужди. Господи, молиме Те да ни поръсиш с Исус и с Твоята кръв и да ни очистиш от всяка нечистота, за да може да действа Святия Божий Дух, понеже Той не може да присъства там, където има грях. Затова Те молиме, очисти ни от всяка неправда, от всеки грях. Слава да бъде на името Ти, Господи, пази ни от лъжебрати, лъжехристи, атеисти, антихристи. Господи, помогни ни да стоим с пълното съзнание, че стоим пред Твореца и Господара на Вселената и това, което вършим, или говориме, или се молиме, да стоим със страх и трепет и да очакваме от Теб Твоето благоволение. Слава да бъде на името Ти, пази ни от духа на антихриста, който се промъква вече по църквите, защото знаем, че това е последно време. Господи, смили се над българския народ. Има много хора, които са гладни, мръзнат. Разуми и нашите управници и тия, които имат в излишък, да помогнат на тия, които нямат нищо. Господи, Ти ще им го зачетеш. То ще бъде добра основа за вечния живот. Но маса от тия богати хора изобщо не си дават сметка, че ще дават отговор. Грабителите, крадците, разбойниците, които грабят този народ, Господи, притисни ги до стената. Знаеш, че има такива в България, пълно с такива човеци, да могат да се стреснат, да се покаят, и тия, които крадат, и тия, които са откраднали събраните пари за болното дете, и те, Господи, ги изобличи. Молиме Те, пази ни от лукавия, пази ни от духа на антихриста, пази ни от лъжепророчески духове, от магьосници, от врачки, от сатанисти, пази ни от настинки, от заболявания. Господи, опази ни от всяко зло. Молиме Те за Твоето ръководство, Души Святи. Ти си ни обещал небесна телевизия. Молиме Те Ти да ръководиш това събрание. Господи, дай ни мир и благодат в събранието ни. Молиме Те за благодат, за говорене, за слушане, за хваление, за молитва, за всичко, защото без Твоята благодат нищо не можем да сторим. Слава да бъде на името Ти. И сега, като се съединявам с Божия Дух, в името на Отца, Сина и Светия Дух, заповядвам Ти, Душе на Антихриста, да напуснеш това събрание. Отиви там, където Бог ти е определил място. И не се връщай. Магьоснически духове, върнете се върху главите на магьосници. В името на Исус. Господи, благослови ни, слава да бъде на името Ти. Амин. Значи за магиосническите духове една катюша, руска катюша, но не стреля. Еми, чакай ги, Господ. Казвам ви истината, даде ми се момента, че в събранието има антихрист. Дух на антихрист носи този дух и затова това така се моля. Нека знаят тия хора, че ще отговарят. Да, добре. С
всички ние ще отговаряме за делата си, ще застанем пред Божието съдилище и млади и стари, и духовни и недуховни, и тогава ще се виждат делата на всеки един от нас. Така пише в Откровение във всяка църква. Зная делата ти, нема съвършени дела, еди какви са делата ти, а ние от тавоните само говорим. Делата не са важни, делата не са важни, важна е вярата. Така е, важна е вярата, но след вярата трябва да има, тая вяра трябва да има следствие, последствие някакви добри дела, някакви свестни дела, святи дела и така нататък. Не знаеме, срещу нас може да си действат лукавите човеци. Сега ние ще изпееме някоя песен и после ще продължиме с Откровението. Кажете някоя песен. 490. Добре. Thank you.
217. 217. Аз знам кого съм повярвал. Знам защо благодаря. Thank you.
5-6-6. Аз зная една много чудна река. Thank you.
погледи, и погледи на Исуса, още сега погледни. Това ни е грешката, че като дойде проблеми, не бързаме да погледнем към Исус, да погледнем на кръста, първо тичаме до аптеката да взимаме това и това и накрая се сещаме за Бога да ни благослови това, което ние сме решили. Така, продължаваме с четвърта глава Откровението на свети Йоанна. След това погледнах, ето врата отворени на небето и предишният глас, що бях чул като от тръба, която говореше с мене, каза: «Изкачи се тук и ще ти покажа какво трябва да стане след това». И веднага бях обзет от дух и ето, на небето стоеше престол и на престола седеше някой, който седеше на глед, приличаше на камък яспис и сардис, а около престола имаше и дъга, която на глед приличаше на смарак. Около престола пък имаше 24 престола, а на престолите видях седнали 24 старци, облечени с бели дрехи, и на главите им имаха златни венци. И от престола излизаха светкавици, гърмотевици и гласове, а пред престола горяха 7 огнени светила, които са 7-те Божии духове. А пред престола имаше стъклено море, подобно на кристал, сред престола и около престола 4 животно отпред и отзад, пълни с очи. Първото животно приличаше на лъв, второто животно на теле, третото животно имаше лице като на човек, а четвърто животно приличаше на хвърчащ орел. И четирите животни имаха всяко по 6 крила наоколо си, а извътре бяха пълни с очи и без почивка денем и нощем възклицаваха: «Свет, свет, свет е Господ Бог Вседържител, който е бил, който е и който иде». И когато животните въздаваха слава, чест и благодарност на седналия на престола на живеещи увек и веков, 24-те старци падаха пред престола, седналия на престола, покланяха се на живеещия увек и веков и полагаха венците си пред престола, казвайки: «Достоен си Господи да приеме славата, честа и силата, защото ти си сътворил всичко и по твоя воля всичко съществува и е сътворено. Амин». Така, може да седнете. Тук искам да ви обърна малко внимание, защото вие знаете, във вторник имаше спорове как това е възможно. Ами възможно, ето пише го тук. Възможно е, дали е възможно? Бях обзет от дух и се намерих на стъкленото море и видях престол. Същото говори Исаия, същото говори и пророк Езекиил. Разбира се, това са видения, които са дадени и на апостолите, и на апостол Йоан, за да може да види тия неща, те си имат твоето значение. Ние ще кажем: а как така, ама как може, ама може. А да се отвърлят виденията, това е духа на Антихриста.
Има пастири, има учители, има свещеници, които от никакви видения, никакви откровения, никакви сънища, нищо. Това е било от Стария Завет. Откровението от Стария Завет ли е? Откровението от Стария Завет ли е? Един път ме викаха в една евангелска църква да ме съдат там. Какви ги говориш ти? Какви видения? Какви откровения? То е за Стария Завет. Викам към Стар Завет, бе хора. Йосиф сънува сън. Не бой се да вземеш Мария. Зачнатото в нея от Святия Дух. И после какво сънува? Взимай детето и Мария бяга в Египет. И пак ангела идва и му говори, върни се, защото тие, които търсеха живота на детето, измряха. И те ми казват, това е от Стария Завет. И как ще е от Стария Завет, бе? Така започва. Не. Новия Завет започва, вика, от слизането на Святия Дух на Петдесетница. Добре, айде, почваме от там. Корнели се моли и пред него застава един ангел и му казва, Корнилие, твоите молитви и твоите милостини възлезоха за спомен пред Бог. И твоите милостини възлезоха за спомен пред Бог. Корнилие е езичник, той е римски офицер, той не е християнин, но той се моли на Бога. И въпреки това молитвите му са отишли при Бога. Господ чака само някой да викне. Вчера ли един брат ми разказа, че имало едно семейство комунисти, които били за пример. Обичали се, жената се покорала на мъжа, мъжа се грижи за децата. Един ден, като се снимали така зад, къщата отзад, на снимката излиза Господ Исус Христос със стърления венец. И те ме питат, какво е това? Ами Исус тропа на вратата ви, нали, и чака да му отворите. И чака да му отворите. Той не го интересува от коя партия са, от коя църква са, от коя деноминация са. Той чака да му отвориш. И е такива хора ще изпреварат уния фарисеи, които много знаят и казват, това не е от Бога. И ще кажат и това не е от Бога. Добре, по-натам. Апостол Петър вижда една плащаница, слиза от небето. Петре, заколи аз. Никога, Господи, нищо нечисто не е влизал в устата ми. Това, което Бог е очистил, ти за нечисто да не считаш. Вярвате ли, че апостол Петър е видял плащаница? Вярвате ли, че е чул Божия глас? Еми, какво говорят тия мили, скъпи пастири, че било вече времето на видението, откровенията, всичко било минало вече. Как ще е минало? Целото откровение. Апостол Павел вижда един македонец, ела да ни помогнеш. И така нататък. Така че и днес, и утре ще има откровение и видение. И затова е дадено това. Нали, тия неща са описани, също се повтарят в Даниил 7 глава. Ако не се лъжа 37 стих, за тия животни няма защо да ги сега да говорим за тях. Това са различни империи в Даниил, а тук са херовими с 4 крила, летат около престола, пълни с очи и виждат всичко. И ако някой мисли, че може да направи нещо без да бъде виден, заблуждава се. Пълни с очи и без почивка денем и нощем възпитаваха. Свят, свят, свят е Господ Бог Вседържител, който е бил, който е и който иде. И аз като четех тия неща, си казах, Господи, как падне, почиват ли тия животни ми, денем и нощем. И Господ допусна
денем и нощем аз да си таранихам една песничка и то беше Тиха нощ, свята нощ. През нощта в мене тиха нощ, свята нощ. Събудам с тиха нощ, свята нощ. През нощта вътре в мене тиха нощ, свята нощ. 24 часа. Може духа е бодър. Тялото е немощно, обаче духа е бодър. И тук ни показва, че не знам кои са тия 24 старци, някои считат, че това са 12 апостоли и 12 пророци, които стоят горе на небето. И сега някой ще каже, да, ама те са умрели. И как са умрели? Исус казва, при Бога, запомнете го това, защото онзи ден стана дума, ама те са умрели. Апостолите и Дева Мария и не знам кои. При Бога всички са живи. Всички са живи там при Бога. И какво казват тия старци? Достоен си, Господи, да приемеш славата, честа и силата. Защо? Знаем, отче наш, как завършва. Защото е Твое царството и славата и силата. Защото Ти си сътворил всичко, на Твоята воля всичко съществува и е сътворено. Амин. Ще поговорим малко по-под друг въпрос, защото имаше разправи във вторник и днеска е последна събота и имате думата да се изкажете по тия въпроси. Защото ето от тука буквата убива, защото е Твоя силата, честа, слава. И оттам идват учители, които казват, не може да прославяме Света Богородица, не може да прославяме апостолите, не може да прославяме светиите, не може да прославяме пророците. Обаче Библията казва, че може. Писанието казва, че може. Господи, кой може да пребъдва в Твоето жилище? Кой може да обитава на Твоята свята планина? Оня, който ходи непорочно, върши правда и в сърце си говори истина. И тук внимавайте. Който слави ония, които се боят от Господа. Който слави ония, които се боят от Господа. Може ли да слави ония, които се боят? Кои се боят от Господа? Който ми служи, нека ме последва. И дето съм аз, там ще бъде и моят служител. И който служи на мене, него ще почете моя отец. И сега 90% от евангелските християни казват, не може да почитаме Света Богородица, не може да почитаме апостолите, а Отец ще ги почете, а вие не може да ги почитате. Защо не може да ги почитате? Защо не можете да ги почитате? А Отец ще ги почете. Защо? Защото всички апостоли са му служили. Защото майка му е служила. На 4 години е останала сираче и се е дали в църквата, нали, и там е обучавана. След това носи позора на това, че е забременяла и всички считат, че тя е около нея роднините, че е извършила грех. А тя не е извършила грех. Даже и Йосиф се усъмни, кой знае какво стана с него, ако Господ не му беше казал, но понеже той е бил пълно послушание пред Бога, се е покорил на ангел. Земия, защото заченатото в нея от Святия Дух. И по-натам пише, че
Той им се покоряваше. Той се покоряваше на майка си, покоряваше се на Йосиф. Покоряваше се. А коя е тя? Една от нас. Ще видим дали е една от вас. И сега човечите казват, добре, съгласни сме да ги почитаме. Обаче не и да ги прославяме. В Филипяните апостол Павел пише, такива като Епафродит, имайте ги на почет. А Мойсей, не Мойсей, Бог говори на Мойсей, дай му от славата на Исуса, на виновия син, за да му бъде послушно цялото общество синове Израиля. Псалом 90:15. Ще повика към мен и ще го чуя. С него съм в скърби. Ще го избавя и ще го прославя. Кой? Който е избрал Господ да бъде негово прибежище. Ще го избавя и ще го прославя. И ще се дигне от тях благодарност и глас на веселещи се и аз, Бог, ще ги размножа и не ще се намаляват и ще ги прославя. Еремия 30:19. А който оправда тях и прослави. Римляните 8:30. Кои са тия, които ги прослави? Ми тия, които повярваха в Него. И така, дали може да ги почитаме? Те, жителите на Малта, ни почетоха с много почести, а на тръгване снабдиха ни с потребните неща. Исус казва, пророк не бива без почет. Не бива. И когато говори за Йоан Кръстител, казва, кого излезохте да видите, пророк ли? Да, казвам ви, и повече от пророк. И повече от пророк. И сега казват, милите брати и сестри, добре, айде ще ги почитаме, но няма да ги прославяме. Няма да ги прославяме. А Господ Исус се моли в Гецимания. Явих им Твоето име на човеците, които си ми дал от света. Те бяха Твой и Ти ми ги даде. Изпазиха Твоето Слово и славата, която ми бе дал, аз давам на тях, за да бъдат едно, както ние сме едно. Исус им дава славата си, а милите брати и сестри казва, не може да прославяме апостоли и пророци и така нататък. Не може! Защо не може? Защото сме се възгордяли и си мислиме, че ние сме като тях. И дали майката на Исус е Богородица? И откъде ми е това да дойде при мене майката на моя Господ? Майка ли на Господ? Ама ние трябва да угаждаме на мюсюлманите, които казват,
Не може тя да е майка на Господ, Исус не може да е Господ, защото Бог няма жена. Има Святия Дух и Той, който е мъжа на майката на Исус. И сега, изпълнена със Святия Дух, тя казва, защото от сега ще му облажават всичките родове. Лука 1.48. Ние облажаваме ли я? Ние облажаваме ли я? Така. Само повдигам този въпрос. Днеска е събота, последният ден на месеца и имате право да се изкажете, да кажете, че не е така, че имате друго мнение по въпроса. Дали можем да ги почитаме светиите и света Богородица? Дали може да я наричаме Богородица, като тук пише откъде ми е да дойде при мене майката на моя Господ? И некои такива еретици, те не са от вчера, то отдавна има такава ерес, която проповядва и днеска проповядват, няма да я наричаме Богородица, а ще я наричаме Христородица. Христородица. А Христовци колко искаш? Его един Христос тук. Христородица. Откъде идва това неуважение към майката на Исус и към апостол? От духа на Антихриста. От духа на Антихриста, от комунистите. Това е истината. Това е истината. Те детронираха светиите. Какво говореха за светите брата Кирил и Методи? Константин Кирил, философ и брат му Методи. Кирил и Методи. Кирил и Методи. Кои са тия Кирил и Методи? Аз познавам двама души в Мала Шепци, двама братя се казват Кирил и Методи. Кои са тия Кирил и Методи? Ето се подразбира. Защо ги детронирахте? Защо? Защото не искате те да бъдат свети, а вие да се наредите и да станете свети. Не става. Не може. Свети улица, свети цар Борис. И улицата стана Борис. Кой Борис бе? Борис. Не, а го нарича княз. Княз го нарича. Ти го нарича княз. Ай сега го наричат, ама при комунизма беше само Борис. Ели Симеон, улица Симеон. Кой Симеон? Симеон, ние имаме тук едно момче Симеон. И събира се Народното събрание и решават. Нашите мили управници решават да реабилитират светиите и царете, да ги реабилитират. И реабилитират братите Кирил и Методи и казват, от сега ще се казват свети, свети Кирил и Методи. Реабилитираха ги хората. Не са. Абе човечета, къде сте тръгнали да реабилитирате апостоли, свети и царе български? Къде сте тръгнали да ги реабилитирате? Какво е това? Духа на Антихриста. Запомнете го. Духа на Антихриста пише в Данаил. Запомнете го. Няма да почете никаква светиня и никакъв Бог. И човеците по църквите, които проповядват да не се почитат светиите, са под духа на Антихриста. Са под влияние на духа на Антихриста. Да не се почитат светиите. Това е истината. Това е духа на Антихриста. И той дух действа. И той задачата му е да измени нещата. Вижте как проповядат. Петър казал еди кво си, Павел казал не знам какво, Яков казал, кой Петър бе? Петър Велев ли го е казал? Кой Петър? Апостол. Защо не смеете да го наречете апостол?
Защо? Не смеете да го наречете апостол Петър. Или апостол Павел пише това, или апостол. Защо? Детронирате ги, за да ги изравните със себе си. Нема да можете да ги изравните. Не може. Казах ми във вторник. Обади се една сестра там от къде беше Бълчик. Отишла една пастирка при нея и казала: нема да почиташ майката на Исус, нема да я нарича Света Богородица, тя е една като нас. Тя е една от нас. Тя е една от нас. И тя ми се обажда по телефона и казва: какво да правя? Я викам: ти една, ти равна ли си на Света Богородица? Е, не съм. Ама така пастирката говори. Кога ще стане равна на Света Богородица? Когато роди син. Обаче го роди без мъжко семе. И тоя син порасне и умре. И на третия ден възкръсне. Тогава ще бъде равна на нея. Тогава ще бъде равна. До тогава да се смирява ниско. Казвам това, защото това става причина някои хора да се решат от изцерение. Защо? Защото Бог се противи на горделивите. Бог се противи на горделивите. А за да ви даде благодат и да получите изцерение, ние се молиме главно за изцерение, щом се перчите, че сте равни на апостолите и сте равни на Богородица, не чакайте изцерение. Защо? Защото това е гордост, това е превъзнасяне. Да говорим и още по този въпрос. Сега е, последната събота имате думата за въпрос, брат. По този въпрос имам да кажа нещо. За съжаление, не е само от комунизма това незачитане. Детрониран. Дух на незачитане, на пренадлежение към... Дори едва ли не е граничещо с озлобление, съм го забелязал понякога, при някои. В Франция, в някои протестантски среди, за съжаление, където не е имало комунизъм, комунизъм. Същото това, просто нахъсване срещу, забелязвам се... Православните ги казват прелест. Обхванал ги от дух на прелест. Те са прелестни. Да, да. Дадох превода на твоята книга «Изцеление чрез дар от Господа». Да. Цитирам Свети Василий, мисля беше. Повдигнатите в тази книга, в книгата ти въпроси. И просто и до сега паза бележките, които е нанесла там. Така и не можах да се запозная. И не е и нужно. С каква злоба, с каква омраза, просто с злоба, даваше, така да, цензурираше книгата по въпроса за католическите светини. Ето, Лурд. И за съжаление, това си го има в тия среди. Може би е обяснимо във Франция, понеже там нали, е имало Батоломеята нощ и така нататък от края време. Не, от тогава католици и протестанти все още не е изличено тази, не е изличена между тях. Но не е само това, по-скоро гордостта. Гордостта, човешката гордост. Човешката гордост учи хората. Взема повод от... сега в протестантските деноминации човек се...
ще намери много истини, но за съжаление се прокрадват и тия неща. Да, това е. И това избиват нещата нагоре. Във Франция, че и там това го има. Да. Казвам го това, защото и тук в България някои свещеници ми казаха, че в семинарията се подготвят мразещи християни. Мразещи християни. Християни, които да мразят евангелските християни и католиците. Разбирате ли? Само смения. Една сестра работеше в църквата, айде да ви казвам коя е, тук на центъра. Там беше свещарка ли неква. И свещеници се събрали и почали да говорят против тия, против ония, против протестанти, против католици. И тя се обадила и казала: «Ма доколко знам, Испания, Латинска Америка са католици, а пък северните държави, Швеция, Норвегия, Финландия, Дания са протестантски страни. Нито един ли от тия страни, от Латинска Америка, Испания, Португалия и тия северни страни няма да се спаси?» Един от свещениците казва: «Много се съмнявам дали някой ще се спаси. Много се съмнявам. Дали някой ще се спаси?» Вие разбирате ли, той дух завладява и евангелски църкви, и православни, и католически. И кой е този дух? Ами духа на Антихриста. Това е духа на Антихриста. Кой ги научи католиците и протестантите в Северна Ирландия да се въоръжат с автомати и да се трепат едни и други? Това християни ли са? Не. Християни ли са? Показваха една мадама с разголени крака, един автомат, вика: «Аз съм протестантка». Какво протестираш? Аз съм протестантка. Автомата вземала и ще тръпе католиците. Това казвам, за да се огледаме. Не се ли учим и ние да бъдем мразещи християни? Да мразиме нашите братя католици или сестри и нашите братя православни, защото те са, според нас, номинални християни. Номинални. Защото малко познаваме такива хора, които са не само номинални, но светът. Ами имате думата, кажете, брат Христо, казвай. Аз се върна малко назад тук за началото на тая глава. Започва с взет от дух. В смисъл, този дух може би е Светия дух. И духът на апостола, дух, дух, и се вижда видение в духа. Иначе тялото ти го каза. Ако да. Тялото е там, то ще за секунди ще стане направо. То ще изгори. И тук в пророк Езекиил също има видение. Го вижда като огнен пламък. В Даниил ти го предсъщва. Ето, не мога да го намеря. Пак видение. Първата... Моля ти се сега. Говоря, защото... Още първа... Още отговори. Ще разбере. Точно отговори. Още първата глава на Исаия говори. Така, да. Това са видения. Да. Видения, които Господ го дава както му угодно. И те са различни, но са в духа, не са в нещо друго. Това исках само да... В плътта. Да, не са в плътта. И ги дава Господ както Той пожелае. А пък ние дали ще ги приемем и каже, гавен, това е отделен въпрос, а пък тълкуването е трети въпрос и става една каша, която ни отклонява. А защо става каша? Защото искаме ние да се наложим. Кашата идва от нашето желание да се наложи. Апостол Павел казва: «С тяло ли, без тяло ли, аз не знам, Господ знае, намерих се на третото небе». Как се намери на третото небе? И ние почваме да философстваме. Ами, не знаеме как. Грабнал го е като пророк Илия, го е занесъл на третото небе. Какво трябва да правим?
вярваме, че апостол Павел е бил на трето небе. Толкова. Дали го вярваме или не го вярваме? Ако не го вярваме, почва да философства. Или вярваме, че обзет от дух, как е станало? Не знам. Обаче апостол Йоан се намери на стъкленото море и видя стъкленото море. Аз го вярвам. Вие, ако искате, го вярвам. Ама това го пише тук. Ели го вярваме или не го вярваме? Ели ние си въобразяваме, нали, ели виждаме, ели сънуваме. Ако е сънувал, ще пише, сънувах, че еди какво си. Сънувах, че се намирам на стъкленото море. И затова има тайни в тая книга Библията. И тия тайни не можем да ги откриеме, а трябва да ги приемем и да повярваме. Бог сътвори Вселената за 6 дни. Как може? Как може толкова неща, толкова растения, толкова животни за 6 дни? И той затова е Бог, защото може. Защото може. И ако ние не вярваме сътворението, че Господ е сътворил Вселената, трудно ще ни бъде да вярваме останалата част от Библията. Трудно. Добре, казвайте. Имате думата, бе, кажете. Събота е днеска. Кажи, сестра Цветанка. Нека да разбереме как да почитаме светиите. Какво означава да разбера дали ги почитам? Как да ги почитаме, светиите? Как да почитаме светиите? Еми ти, ако кажеш... Света Богородица е като мен, тя е една от нас. Почиташ ли? Не. Честно кажи. Не. Ще почиташ ли Света Богородица, като кажеш? Тя е като нас, тя е една от нас. Не, няма да кажа. Еми, Дерек Принс се е покаял за това, че е изговорил същите думи. Той е казал, тя е едно момиче, родила го и край. Така ли? Само го родила и го фърлила там. И след това се е покаял за думите. Си казал, не е верно, съгреших пред Бога, като изговорих тия празни приказки. Така ги почитаме, че да ги... Не само да ги почитаме, а и да ги обичаме. Защото ако не обичаш Света Богородица, каква християнка си? Каква християнка ще бъдеш, ако не обичаш Света Богородица, апостол Петър, апостол Павел, ако не ги обичаме? А казваме, те са като нас. Те са такива. Грешници. Те са били, но са устояли до край. А са устояли. Ето, нали, как да ги почитаме? В Малта, населението на Малта ни оказа голяма почет. И ни изпрати с големи почести. Как ги изпрати? С почести. Почете ги, че са Божии служители. Че са слуги на Бога. Че са апостолите слуги на Бога. И сега, Исус го казва, славата, която ми беше дал, аз я давам на тях. Той им дава славата. Ние не може. Как така апостол Павел ще го прославяме, апостол Петър и така нататък. Откъде на къде ще ги прославяме? Нали? А Исус каза, че им дава славата. Как Бог почете дякон Стефан, когато го убиваха? Какво каза дякон Стефан? Виждам небесата отворени. И Господ Исус стои отдясно на славата. А ние четем и в символа на вярата казваме. Исус се възнесе и седна отдясно на Бога. Исус седи на Божия престол. И когато Стефан пристига, Исус става, за да го почете и да го посрещне. Да му покаже почет. И обещава, и той не може да лъже, а който победи, както аз победих,
ще му дам да седне на моя престол. Какво е това? Почет ли? Почет ли Бог да дойде и да каже: Цветанке, заповядай, седни на моя престол. Седни на моя престол. Така ще ги почитаме и ще ги обичаме и ще сега. Трябва да кажем, че няма друг име, няма друго име. Във Вселената, чрез което можем да бъдем спасени. Нито Святия Дух ще ни спаси, нито Бог Отец ще ни спаси, ако ние не приемем Исус. Няма да стане. Защо? Защото Той плаща цената. Той плати цената за мене, плати цената за тебе, колкото и да си греше. И затова, как да я почитаме, Богородица? Почитаме я като майка на Спасителя. Като майка. Тя не те спасява. Има един светия, казва се свети Тихон Задонски. Той е написал една книга, разговор на света Богородица с един грешник. И този грешник се моли на света Богородица и казва: Майко Богородице, спаси ме! И тя му отговаря: Повярвай в Господа Исуса Христа и ще си спасиш ти и домът. Ама не, аз искам ти да ме спасиш. Не може, никой не може да ни спаси. Никой. Исус е спасител. И така разговора продължава натам. Нали? Защото хората разчитат. Ама виж сега, ние миналия път ви казах с тия мексиканци, беха у нас. Ама виж сега, нас ни е неудобно, срам ни е да застанем пред Бога, а пред апостолите ни се чувстваме по-близки така и ще казваме: Апостол Петре, моля ти се да ме спасиш. Не може да ти спаси. Значи трябва да имаме, да знаем докъде е границата. Не може, само тя е спасител. Само той е спасител. И така, разбрахте ли ми? Не може да им се кланяме. А какво направи Корнели? Какво направи? Поклони се на апостол Петър. И тогава какво му сказа апостол Петър? Стани, аз съм човек като теб. Така е. Ама сгреши ли? Извърши грях за смърт ли Корнели, като се поклони на апостол? Какво е това? Уважение, което особено в Стария Завет се е читало като задължение, нали, когато искаш да отдадеш почин на един човек, да му се поклониш. А когато аз бех дете, за да се отдаде почит на някой човек, като дете му целувах ръка. И на всички мои роднини, ние баща ми беха 9 деца, 3 лели и 6 чичовци, като ги видях, им целувам ръка и те ме погалят и ме благословат. И ме благословат. И така благослове. И между хората се създава такава любов. Като се видят братя, прегърнат се, целунат се. Сега ще се избият, делат имоти, карат се, тая нива е моя, тая вона е твоя. Той тогава е имал такива случаи. И всеки е да чита другия за по-горен от него. Хората така се уважаваха и се почитаха. Учителя. Срещаш учителя тук по и София. Какво прави ученика? Свалям си шапката. Добър ден, господин учител. Какво е това? Почет. Почет. И така беше. Хората не влизаха в
Учреждение, мъжете не влизат по учреждение, не в църква, не влиза в учреждение с шапка на глава. Така беше. А сега какво е? Почитаме ли се? Уважаваме ли се? Почитаме ли? Приемаме ли мъжова власт, сестрите? А, това е отживелица. Това го говорят пастирите от амвоните. Това се отнася покриването на главите за Ориента. Защото Ориента е имало пясък там и ветрове, и те си слагали шами, и тук се е покривали косата им да не се пълни с пясък. Така ли е? Ми това е лъжа. От амвона се говорят лъжи. Покривалото е белег за мъжова власт. Заради ангелите. Ама не знаем. Еми като не знаеш, заради ангелите. Тайна. Ние се молиме ангелите да ни благославят, да ни пазят, да ни лекуват, а не ги почитаме и не ги уважаваме. И няма да става. Не се получава. Нали, някой говори ми си по телефона, а брат Петре, аз не мога да стана, да се моля, ми си лежа в леглото и си се моля. Може да, когато лежиш си болна, може да се молиш. Можеш ли да отидеш при президента и да му кажеш: господин президент, искам да поговоря с теб. Да, заповяда и легнеш пред него и почва да си говори с президента. Това почет ли е? Ами ние лека по лека почваме да не почитаме и Бога. Да не почитаме и Бога. Един ден бехме се събрали у нас около масата десетина или може би повече души и си говорихме за Бога и накрая казахме: хайде сега да се молим. И телефонът звънна, обажда се една сестра от Пловдив. Брат Петре, бехме на молитва и аз чул глас: обади се на Петър Велев и му кажи: не благоволявам да седат на масата и да се молят. Ели прави, ели на колене. И всички на коленичи. А ние седиме ли и си се молиме? Ми седим. Хайде да не станеме сега, да не би да ни заболат краката. А не има да ни заболат. Аз помня преди много години, нали, и в Божия църква, и в други църкви, молитвеното събрание всичко беше на колене. В молитвеното събрание всички сме на колене. Може някои човеци да са болни, да ги боли кръста или нещо друго, няма нужда да бъдат на колене. Няма нужда да бъдат на колене. Не благоволявам да се молите седнали. Добре, имате думата, искате да имаме такъв ден и час за въпроси и отговори, а си мълчите. Може да кажете, да си кажете мнението за един, по един въпрос, по друг въпрос, което ви вълнува. Казвате си мнение, според мен това е така, така. Не се бойте, дори да е грешно мнението ти. Ти имаш своя воля, ти имаш свое мнение. Не трябва да се караме. Ако няма, минаваме към молитви. Съм, брат Петре. Да, кажи. Някой, ако нещо е сънувал... Е, тук в тази тетрадка си записвам и брат Панчо си записва. Сънувам, че ти, брат Димчо, не ви виждам, обаче тетрадката я разлиствате и гледате и пишете: а,
тук така, така е записано, тук така, така съм казал, тук не ме, мене... Твоята тетрадка. Да, да. Моята тетрадка ползвате, за да видите какво е, как е протекло богослужението. Нищо не бъде, обаче проверявате къде какво ти си казал. Обаче как го коментирах, не знам, това само чух и го виждам, че тетрадка се раздисва и, и брат Димчо, говорите тук, така съм казал, така иначе съм казал. Еми, освен да ни дадеш тетрадката, да я поразгледаме. Сега. Това да. Кажи, брат. Ще ме извините, че ще ви отнема малко време. Един брат спомени такъв сън, който е имал пред Исус Христос. През нощта казвам, не взема в небето и аз, като се срещна с него, започнах да го питам. Господи Исусе, тук живее ли католици? Не е чадо. Православни, не е чадо, баптисти, изреждат всички деноминации, за да бъде по-кратък. И най-накрая, като му казал последно, чадо не живеят такива тук. А кой живее тук, Господи? Тие, които любят Бога, те живеят. Значи ние трябва да любим Бога, за да видим лицето. А ти имена няма да ни помогнат. Аз го знам, че тук живеят християни. Бога, които обичат Бога. Сега, вчера, тук ли е брат Димитър, не го виждам, някаква сестра е имала откровение, че Господ я води в Ада, където са... Аз също съм сънувал, че съм бил в Ада, нали, и съм ви го казвал този сън. В едни огромни зали, като панаирните палати, са натъпкани души. Те са като сенки. Тук са завършилите библейски училища, богословски академии, но не са повярвали във възкресението на мъртвите. Цял живот са проповядвали и не са повярвали, че Исус е възкръснал. Тук са предатели, тук са еди какви си и така нататък. Тая сестра сега е имала изстъпление, какво ли е било, сън ли, как е, но е сънувала, че може би сън, че се намира в Ада. И вижда в Ада брати и сестри. И знае за една сестра, че е много духовна, активна е в църквата и пита Господ, защо е тука? Ами тука е, вика, защото тя работеше, вика, в, беше такава лекарка и оттам си взимаше лекарства без пари и се лекуваше цялото семейство, а раздаваше и на другите. Това ми направи впечатление на мене. И други неща са, а той е за това, а той е за това и казвам, Господи, та за едни лекарства ли? Та знам, че на брат Христо Господ му е казал за едни мечици ли, не се занимавайте с тия работа. Защо ви казвам това? Аз дано дойде брат Димитър да го каже, защото на това на мен ми направи писане. Как може за едни лекарства? Ами молиме си за една жена, болна, работи в детска градина. И казвам ти, там като работиш в детската градина, къде работиш? В кухня. Взимаш ли си масло? Взимам. Взимаш ли си оливия? Взимам. И лишаваш децата от маслото. И си носиш дома да... Еми, няма как да оздравееш. Ета, Господ, толкова ли е древнав ви? Господ, древнав ли за едно масло и за едно? Молим се за едно момиче сляпо в Самоков. И аз виждам една касета, толкова с луканки. Къде работиш? В вилата на ВВС. Там леци ли почиват? Да. А ядат ли луканка? Ами има я по разкладка, ама не ядат. А защо не ядат?
Ами, защото ние с домакинката я продаваме и си делим парите. И детето ти е слеп. Ета, нима Господ заради една луканка ли? Еми, заради една луканка. Заради една луканка. Ама ви сега, брат Петре, аз ако откажа да взимам луканката, тя ще ме намрази домакинката и ще ми търси колая да ме уволни, за да може да взимат от луканката, да взимат други. Искаш ли да прогледне дъщеря ти? Искам. Спирай. Предпочети да те уволнат и тогава Господ ще изцели дъщеря. Спре да краде луканка и Господ отвори очите на Сашка. Сашка се казва момиче. И тя прогледа. Спре. Ей, такива случаи има. Един луканка, друг не знам какво, друг масло краде. Кажи, брат Христо. И завари с брата говорихме тук, че може ли да има любов без правда? А Бог преди да е любов за мен, нали, ти каза да споделяме. Да. Аз да кажа, че... Да, бе, твърде, казвате си мнението, бе, кажете на Негото, пуснете се. В Словото пише, че Негове престол, престол на правда, а самия Той е правда. И Той не е правда, а съвършена правда. И ще ти напомня ни твои думи, ти казваше на времето, поне сега, това е във връзка, когато говориш. Злато тон или пирон за Бога не е, е важно, важното е мотива. Така че като съм откраднал един пирон тон, мотива е важен. Мотива е. Ако ти имаш желание да крадеш от тук, от там, за него ти си крадец. Вие знаете, казвал съм това пример за мене, че ми предложиха едни 50 лева, с една далавера беха направили, и някаква младежка рационализаторска бригада, бригадата на Петър Иванов Белев, и вътре в тая бригада всички директори, началници, не знам какви, главни инженери, и аз съм бригадир. И отпуснали 30 000 лева за младежки рационализаторски бригади. Те са ги отпуснали от Министерството някои младежи, които имат, нали, аз имам 5-6 рационализации и някакви други, да може тия рационализации да се реализират. Те си направили една ведомост на този директор 5000, на оня 10000, на този 1000, на оня 2000 и на Петър Велев 50 лева. И аз отивам, касираме, вика, аз се разпиши тук ти тази 50 лева. Викам, за какво се разписвам? Абе, дават ли ти зиме, гонат ли те беги? Не, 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 аз не мога да се разпиша така, без да дам за какво става. Еми, виж тук една ведомост, ти си бригадир на директорите, вземи 50, а няма да ги взема. Аз не съм правил такава рационализация. Няма да ги взема. Е, как няма? Е, няма да ги взема. И се моля на Бога и казвам, Господи, да понеже ме притиснаха, или взимаш парите, ще ти се вкорави хлеба. Ще ти намерим костър и ще изгоним от завода. Няма да ги взема. Господи, умръзнаха ми, всеки ден идват там, пращат хора, бе, разпиши да приключим ведомостта, бе, а ти ги страх да не идат да ги наклепали. Викам, няма да ги взема. Научи ги. Защо, бе? Защото аз съм християнин и такива пари, не мога да участвам в такива далавери. Добре, де, какво ще стане, като ги вземеш? Няма да умреш, но може и да умра. Е, като умреш, ще еш при това небесен отец. Е, слава Богу, дай там да отида, дай Боже. Да не отида при ваше отец. И се моля, Господи, писна ми от тия хора, да взема ли тия 50 лева и да ги дам на некои сиромак. И чувам глас. Ако вземеш тия пари, с тях ще ти купат погребален ковчег. И в съня, сънувам, тук имаше една църква, където е тая банката, големата банка на Света Неделя. Там некъде имаше една църква, Панчо сигурно е помниш ли ти там, този район майче си живял.
И минавам оттам, не е случайно, Господ ме води там да мина, и гледам отвънка пред църквата наредени ковчези. И влезнах вътре и питам там лисарката, колко струва един ковчег? Ами вика, различни са, зависи от материала, ама горе-долу средно. Ами горе-долу вика, струва 50 лева. Точно да ми купат един погребален ковчег. И тогава казах, няма да стане, шефове, правете какво знаете. Няма да пипна тия пари. Закрили са ведомостта и предполагам как са я закрили. Подписали са ме и са вземали пари. Но това, който ме гонише да такова, си замина. Замина си. Той е вземал парите, подписал ме и оп, айде, погребален ковчег. Инфаркт е получил и си замина. Ние считаме тия неща за дребни, за нищожни, но брат Христо е прав. Не бе, брате, това са твои думи. Това са твои думи. Да бе, казвал съм го и то го е запомнил. За Бога нема един то злато, дали си откранал или си откранал едно желязо. А кажете ми сега, вие, скъпи мили брате и сестри, дали не сте мъкнали нещо и вие от предприятието, от канцеларията, тетрадки, моливи, химикалки и казват, е, за това, това ли Господ ще ме съди? Какво е това? Какво трябва да правим ние, какви трябва да бъдем християните? Изрядни? За пример, да не се съгласяваме другите като крадат и ние да крадем. Но, изповядвам си, и аз бех шофьор, дойде началника, директора, дай, отвори резервара на Зила, да си напълни си колата на неговия резервар, на директора. А викам, шефе, това е бензин, е бойдисан, червено, ще те хванат. Нема да ме хванат, бе, аз съм директор. Нема да е. Аз мислех, че правя благодаяние. Мисля, че правя добро. А аз какво правя? Съучастничество. Съучастничество. Други пък са машинисти на дизеловите локомотиви и ме питат, абе брат Петре, абе остава нафта, бе, какво да правим? Ту ми нафта остава, как му е да остава, бе? Нема да остане, как ще остава? Като остава, я сипате отново. Ама всички вика пълнат тубите и продават нафтата на шофьорите и изкарат по някакви лев. Какво е това? Кражба. И така целият народ се е научил да краде. Аз бех на едно събрание на Текен Сето долу Камарци и като почнаха да се карат там, механизатори, не знам какви директори, кой колко какво откраднал. И един вика, не съм откраднал нищо. А друг става и казва, не си ли откраднал, помниш ли, когато те засекох, натварял си една каруца с, яба, с штайги, с това, ягоди. Е, ни ягоди, голема работа. Другия вика, аз не съм краднал. Не си ли краднал, вика. Я мълквай. С една фактура изкарваше три ремаркета жито. Едното ремарке го кажеш на председателя на ТКЗ, другото на партийния секретар и третото на тебе. Е, да се мина ли аз, само за техници им. И ТКЗ-то как ще върви. И сега, като стане дума, е, по-добре си беше ТКЗ-то. Викам, защо беше по-добре? Еми е така, взимахме си. Еми и сега си взимайте. Е, откъде ви, като пустее полето? Не ми пустее, не е за себе, не има откъде да взимат. Насадих фасул в една нива, като дадаха нивите и аз насадих една нива с фасул. И там старците седат на това и се посмият, вика, Петре, иди се обери фасула. Защо? Зелене, викам, как ще го бера?
Абе, той може да озрее, вика, дома заедно, като го изкорениш и го оставиш под сушената, той вече е още малко. Викам, аре, другата седмица. Отивам другата седмица, нема един стръква сух. Всичко е изкубано. И те се смеят. Абе, казахме ли ти, бе? Насадих царавица. Двама брата ми помогнаха там, насадихме я, окопахме царовица, тя порасна, кръстосаха се, това от тук, от там, царовиците. Гледам ги аз, добри, набрах малко така, откъснах за зелени и чакам да озрее. И като озрее, ще взема няколко кокошки, да си имам кокошки, да си ги храна царовица. И пак тия старци на това викат, Петре, обрали царовица. Абе, не съм бе, нека да озре бе, как ще я бе разделена бе. Абе, ти разбираш ли, че има хора, които нощно време не могат да спат. Те страдат от безсъние, вика. Тия хора, вика, страдат от безсъние. Абе, та не ма си я да ми обера царовиците. Абе, слушай, какво ти говоря бе. Атанас се казваше това дядо. И един брат тук имаше кола тогава, аз нямах кола, никаква кола. Викам, айде име да обереме царовица. Отидоме там, нема една. Всичко окършено и обрано. И как искате този народ да бъде благословен? А тая жена мисля, че е от Мексико, дето е имало това откровение. Затова, че тая лекарка е взимала от болницата материали и ги е давала на друга, и е такива и там. И е християнка в църквата, много активна. Сега, понеже стана дума, вчера ли онзи ден стана дума за алкохола, нали, имаше един мейл в Индонезия. Не знам дали сте чели за него. Молят се, постат, викат, молят се, постат за съжаление в Индонезия. Обаче Господ накрая му проговаря и му казва, мел, докато не изсвърлиш рекията от къщата си, няма да има съживаене. Докато не изсвърлиш рекията от къщата си, няма да има съживаене. И той изсвърля рекията. И аз четах книгата и чувам, и в твоя дом има рекия, изсвърлия. А аз знам, че няма. Разтарашувах се, леля ми живееше при мене. Едно шише, такова лимонада, едно. Помери се, ракия. Дел, каква е та ракия? Комшийката ми я дай да си правя компрес на крака. Отивам до аптеката да ти взема, обезболяваш. Спирт. И пърлям това ще, защото така говори Господ. Щом Господ е говорил, пърли го. Е, ще кажете вие, това фанатик. Нали? Защо? Ами защото ето, къде е Павел, тук ли си Павел? Във вторник. Излиза да се молим и да остави цигарите. Дай ми цигарите. А, не, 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 не може. Иска да се молим да те освободи от алкохола. И свърли алкохола. Димитър се казваше, тук до родина живееше, работеше в телевизията. Ходихме, той е брат Христо Петров, дето почина, да се молиме за него. Алкохолик. И ние се молиме. И през нощта той както си лежи там на леглото, светва една светлина пред него и вижда Исус Христос. Исус! Господи! Какво да направя? Освободи ме от алкохола. Добре. Изхвърли уиските от хладилник. О, Господи, не мога.
Не мога. Вие разбирате ли, Исус се влезнал в дома ми и му каза, искаш ли да те освободя от алкохола? И свърли войските. И той казал, Господи, може ли брат Петър Велев да изсвърли войските? Аз не мога. И Господ му казал, може. И ме вика по телефона, отидаме ние с брат Христо Петров, една бутилка квадратна такава, уиски, бам, дам от това, свърлихме. Той не може, като гледа, е така. Какво ви казвам тия примери? Бог иска да види, че правиме нещо. Види, че ние се стараеме да направим нещо. Трябва да направим, да проявим някакво старание за освобождението. А не само да се освободиме, Господи, освободиме. Освободиме, ще освободиме, ама направи нещо, застани на другата страна. И нещата ще се оправят. И нещата ще се оправят. Добре. Време ли е за молитва? Още 15 минути. Некои дигаше тук, ти... Да, кажи. Питам в пети стих, кои са... Моля? В пети стих, от това, което прочете, кои са седемте Божии духове? Ами нищо не може да кажем. Това са седемте Божии духове, които обикалят Вселената, идват при Бога и докладват. Може би това са Божиите синове, за които четем в Йов и всеки докладва. Явно това са херовими, серафими. Сега, да не се заблудите, че това са духовете на седемте малоазиатски църкви и някой проповяда, че това са пастирите на седемте църкви. А други пак казват, че когато човек е огнен проповедник, тогава той е херовим. Обаче не може да бъде херовим, защото нема крила. Трябва да има 4 крила или серафим, 6 крила. И така самата дума серафим на гръцки, ако не се лъжа, ради, тука ли си? Тука е. Нема го. Ето го. А. Серафим, какво значи на гръцки? Не знам. А? Не знам. Не знаеш? Огнен бе човек. Как то да знае? Огнен. Значи той е на старогръцки, там е малко по-не е от съвременния гръцки. О, да, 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 разбирам. И малко по-трябва да се изследва всяка дума. Защото е много опасно да се перче некои да се прави на ангел. Знаете ли кой го направиха на ангел? Когато говореше и народа казват, не човек, а Божий ангел говори. И какво стана? Падна и умре. Падна и умре. Ами казвайте, ако нещо друго ви. Кои са тия светилници? Светилници, това са ангелите, които стоят пред Бога. Седам. И ние ще четем по-натам. Първият ангел изсипа чашата на Божия гняв. Вторият ангел, трети, четвърти, пети. И какво става на земята? Сега една сестра, освен Ценка, още една сестра се обади и каза, че над България ще има наказания. И въпреки, че вие се молите Господ да ги отмени, няма да ги отмени. Защото народа не се кае. Българският народ не се кае. Хората си карат как си знаят и когато дойдат тия наказания, вижте какво стана. Дано Господ тия наши управници ги вразуми да не вземат да узаконят едно половите бракове и ще стане като в Италия. Преди да дойдат земетресенията, един свещеник предупреждава, Италия ще бъде наказан.
за приемане на този закон за еднополовите бракове. В Зимбабве, президента на Зимбабве е затворил в затвора двама такива мъже, които са се оженили. Защото те вярвали, че едно време и мъжете били раждани. И трябва да ви кажа, че и Дънов проповядва и говори в неговата Библия също. Едно време и мъжете раждали, и жените раждали. И сега президента на Зимбабве ги е затворил в затвора и казал, там ще седите, докато един от вас забременее. Там! Обаче, ако България приеме този закон, ще дойдат страшни шамари върху България. Кажи. Да не бъде. Да не бъде. Ради, нещо дигаш ръка. Да, аз май трябва да понеже стана въпрос за тези еднополови бракови, мисля, че трябва да кажа преди миналата година, кога в България ставаше такава стачка срещу еднополови бракове, не се спомням. И точно този момент, нали, аз гледах на предаване на интернет и точно този момент се много види много странен съд и мисля, че е свързан с тези еднополови бракове и всичко това. Сънувам, че три огромни същества, великани, чудовища, които около тях имаха много страшно. Които около тях имаха заслуги около 2 метра гора, обаче с главите на свине. И тези хора с главите на свине, не знам как да ги нарека, хващаха народа и ги вързваха в клетки. И с тези хора храниха тези чудовища. Големите, трите големи чудовища. И аз тръгнах, нали, да съм оттърпан от там. Да бягаш? Не да бягам, а бях в пъти, така не знам, спокоен, дива съм. Абе, сън. Така? Да, сън. Да, сън всичко може. Да. И по пътя гледам точно този момент, нали, когато ставаха тия стачки. Гледам един народ, много народ, с едни сопи, с дървета, с нотики, въоръжен под ръка, с което имам. Да отива срещу тези чудовища да ги маха. Обаче, аз като ги видях, си казах, бе, тези хора, къде се излезли срещу тези чудовища, къде ще ги направят на мен? Те ще ги смачкат. Да, ще ги измах, никъм случай, бе. Като те бяха огромни чудовища, около, както ако не била някаква Годжила, тия, нали, филма Годжила, сравни един небостъргач, че едно такова чудовище. Плюс, нали, тези тяхните служители, които бяха около 2 метра, с лице на прасе. Просто, нали, мисли да го отпреднам. Еми, това са содомски демони. Содомски грехове се вършат по целия свят, содомия. И това са бесове, демони. Сега хората казват, лекарите казват, еми те така се раждат, не се раждат така. Обладали се, бесове са, аз съм абсолютно сигурен, защото знам от опит. Цецо го няма да ви кажа. Един такъв младеж беше обладан от такъв дух. И молихме се, Бог го освободи, той се ожени, има си дете, ако не се лъжа, момиче. Обади се от Лондон, един българин, директор на търговска верига. Вика, и чух, че говорите, нас ни слуша, аз имам същия проблем. Може и да се молиме по телефона. Молихме се, отрече се по мирния договор, изповяда се, отрече се и се обади след това, че е сънувал сън, че го гони някакъв, както той казва, някакво чудовище. И той му каза, в името на Исус махай се от мене. И това чудовище се кача на тролея, на трамвай и замина. И вика, брат Петре, свободен съм.
Свободен съм, не ме интересуват тия гнусотии повече. Какво значи това? Демон, дух. Дух. Обаче хората му дават възможност да влезе в къщата. Сега гърците приеха ли такъв закон? Приеха, да. Приеха. Значи въпрос на време е, въпросите го приеха формално, не е, значи, до сега в Гърция хомосексуалистите бяха незаконни по закона. Да. Против закона, в момента е приет като, са приети като законни и в последствие се очаква неофилилевки, как се казват на български, либералистите ли, как се казва? Да. Либерали. Да, има натиск от Европейския съюз, се очаква да им дадат всички правомощия, както има една семейна двойка. В помощи, за социални помощи, за почивки. А, ще имат и всички. Абсолютно всички да ги изравнят на 100% с гарантия. Нормалната двойка. Абе, доколкото имам информация, съм чувал, нали, българите, някакви българи, говорят против Путин, обаче той е забранил всякакви такива гейски паради. Демонстрации. А? Гейски паради. Гей паради ги е забранил в Русия. Какво е това? И за това ще го акламираме за това, че го е направил. Дай Боже и нашия президент или нашето такова законодател да не разрешава тази гнусотия, защото си дойде проклетие върху България. Казва. Петре, ти много пъти казваш, че църквата не си знаем властта, не, и аз я не знам. Да. Обаче, ако се молим редовно Господ да ни опази от това нещо, Господ слуша молити, така пише Словото. И той си има начин как да ни опази от тия чудовища, както той ги дава, брат. Независимо колко сме грешни. Ние сме грешни, та грешни няма колко. И по-отделно и като народ. И това е молитва. Между другото, и аз не прославям новия президент на американските, Съединените американски щати, обаче стария е имал някакъв електронен сайт специално за гейовете. Новия махнал. Маха им тия права. И те рипат, скачат, обаче за това, нали, може да кажем, Господи, благодари, това е той. Молитвите на християните в Америка се слушат и се изпълняват от един грешен човек. Аз исках друго да продължа за сега. Елия тук говореше за седемте духове. В първата глава, последния стих, пише, че Господ дава обяснение какво са светилниците, какво са духовете, но ме е интересно друго, че седемте светилника, това са седемте. Светилници са за църквите. Обаче пише, че всяка църква си има ангел. И тук имаше нека и ти го, си го казвам, да го повториш. Че за ангел като ангел или нещо като човек с права на ангел. До ангела на еди коя си църква. Ти не ги прочете тия 6-7 църкви. Седемте звезди, звезди, които ти видя в десницата ми и седемте златни светилници, седемте звезди са ангелите на седемте църкви и седемте светилника, що видя са седемте църкви. Това се отнася за тия седем църкви. Всеки, ангелите на църквите е интересно. Всеки ангел си има църква. Вижте, искам да ви кажа. Кажи. Брат Петре, аз искам да споделя нещо. Значи в моя дом има също един такъв проблем. Моята дъщеря се роди с аномали. Родена над попречна хиперплазия. Значи направиха операция на нея на ден години. На трифора, мъжките хормони надделяват над женските хормони. Нали, по едно време казваха, че от момичешна стани на момче, майка Галина на Галин и такива куршни.
края на 25 години сега, но наистина мъжките хормони надделяват над женските хормони. И тя по-скоро се чувства като момче, а не като момиче. И има отклонение, има, как да кажа, тя харесва момичетата. А тя е жена. Да се молим за нея. Тя трябва да поиска. Тя трябва... Да живее с едно момиче. За съжаление, бехме в Франция, негърската църква. Знаеш ли? Само негри са там. Не знаеш. И той каза да се молим за дъщеря му. Тя трябва да осъзнае, да го разбере. Ви сега, има такива, които са имали за такива наклонности. Така се роди. Не може така да се роди. Еми, аз ти казвам, защото аз помня, ти идваше тук с едно момиче, което се разголваше тук. И църква. Тя е другата ми дъщеря. А, другата. Ема, кой е виновен? Ами ти си виновна, що ги държиш в църквата? Може в църква да се разгол? Не, тя не идва в църква. Ами, моля ви се. Да се покаже, така и се клати. Тука пръщ. Моля ви се. Помна го много добре. И ви казвам, вие сте виновни и майките. Защото ги разглезвате. Знаеш ли защо? Защото майките се страхуват точно за това. Да не станат обратни, да се намерят приятели. И те се намерят приятели и се погнусат от мъжете и стават обратно. Също той и с момчета. Сега, може да има наследствено. Може да има наследствено обременено. Може. Абе, медицината казва, че така се ражда. Това ще аз ви казвам, че не се ражда така. Това е демон. Това е сексуален бяс. Отиваме с Христо, с Димитър Колечев в едно село и там едно дете на 8 години, бавно развиващо се. И аз се помолих за него, него го нема детето. И ми се казва, детето овладано от сексуален демон. И като скочиха срещу нас бащата, майката, там баби, дядовци, глупости, ние сме 4 поколения евангелисти. Какъв сексуален демон? Обаче детето след малко пристига. Дойде, влезна и легна на едно легло там. И се зави през глава с едно някакъв чешав. Аз отидах при него и го отвих. И викам, момиченце, искаш ли да се молим за тебе, да станеш отличничка, да бъдеш добра ученичка? Не, не искам. А какво искаш? Искам с теб да станем гаджета. 8 годишно или 7 годишно момиче. И аз питам родители, вие чувате ли? Какво е това? Сексуален бяс. Не, те не приемат, не приеха нищо, наежиха се и ние си тръгнахме. И брат Димитър отиде от църквата да занесе някакви библии там в селото. И аз седа в колата. И по едно време, чук-чук-чук на прозореца, един дядо си оба, аз свалям таклото, викам, кажете, брат Петре, аз съм той мръсник. Аз съм виновен за това дете. Аз съм евангелски християнин, но бе голем коцкар и развратник. Има ли наследствена обремененост? Има ли? Има. Какво трябва да се направи? Да се отречат. Това дядо да се отрече. Родителите да кажат, отричаме се от греха на баща ми. Отричам се от греха на баща ми. И имаме тук, между нас идват и момчета и момичета, които не могат да се освободят от сексуален бяд. Нощо реги тормози, разни картини виждат, разни... И ние им кажат, гледаш телевизия, гледаш порно, гледала съм, но сега не гледам. Какво прави баща ти? Сменява жените като носни кърпи.
минава жените баща й. Какво трябва да направи? Отчитам баща ми, но се отричам от гнусните му дела. Отричам се! Разберете го. Ако не се отречеш, тия бесове ще те хванат. Така че не се ражда така. Има некои в родови, който явно е вършил содомски грехове. Не дейте се чуди, защото като ходим по домовете, аз не ги питам, обаче Димчо е много директен. Правили сте содомски грехове? Да. Еми, какво искате? Правихте ли ти и тия работа? Правихме. И тога, какво искате? Но като казват, правихме ги, Господ ги развързва и ги освобождава. Един пастир щеше да ни бие. Димчо му каза, правил ли си тия работа? Ти ли ще ми кажеш, бе? Ти не имаш право да ме питаш, бе. Добре, бе, питай ме, мене аз казвам, не съм ги правил. Ако не си ги правил, кажи, че не си. Сега ще извикам, вика, двама такива пазачи да ви свърлят. Какво значи това? Господи, молиме те, с количе бехме, къде бехме, некъде по Родопите. Господи, моля те, благослови тоя град, помилвай ги. Ако ти кажа какво се върши в тоя град, ще ти писнат ушите. И до вечерта едно момиче изнасилено от баща му, едно момче изнасилено от баща му, един след друг, Бог допусна, за да ги видим тия роб. И Господ вижда и Господи, моля ти си, брат Христовик, Боже, запази България. И запази, ама как да я запази? Как да я запази, като сме затънали? Знаете ли какво видех преди малко? Какво видех ли видех? Видех едно общество, една църква. И цялата църква е оплескана с кал. Ама не кал, а горено масло такова се сипа по хората. Цялата църква оплеска на скал. И ние викаме слава на Бога. Ще танцуваме, не знам какво ще правиме. И като стигнеме до ножа до кокала, това прави ли правих, това прави ли онова правих, всичко прави. И сега, а сега, а какво иска Господ? Да се очистиме? Как? Като изпадаме греховете и ги остави. Ако продължаваме да ги правим, няма да стане. И ги остави. Содом и Гомор, знаете защо беше съсипан. Затова Италия страда сега. Ами там има някакви си пластове, па те се мърдат пластовете. Ами те се мърдат пластовете, защото преди много, много години аз сънувах сън, че съм на Мон Блан и съм обърнат на север и чувам глас от небето. Какво виждаш? Виждам едно разорано поле. И гласът отговаря, ако се засееш, ще даде много добър плод. Това е Германия. И сега в Германия ни се обаждат, от Германия ни слушат и се каят и се покайват и приемат мирния договор. Тук казват глупости, какви мирни договори? Какви мирни договори? Защо? Не ни харесва. Еми, кой може да го изпълни това? Ма няма да го изпълняваш, бе, прочети го да се видиш къде си. То е като огледало. Обърни се кръгом. Обърнах се. Какво виждаш? Едно поле има много търни и некои изкоренява търните. Кърти изкоренява. Това е Италия. Сега кърти Господ и изкоренява и разорава Италия. Защото когато човек му е добре, той вика, нямам нужда от Господ. Нямам нужда. Обаче като закъса и като го натиснат болките и страданията и вижда, че се заминава, тогава е готов. И както българският народ казва,
Търсиме Бога само когато сме на зор. Той не се сърди. Той го е допуснал, та да го потърсим. Ама нали щеше да бъде по-хубаво, когато сме живи и здрави и отидеме и прославиме Бога. И прославиме Бога. Боли ме за тия. Аз съм свидетел на толкова хора, които Бог ги цари от страшни болести, от тумори, от раци, от не знам какви болести. И след 10 години, след 5 години, след 3 години, след 20 години, тия хора се върнаха в греха и си казаха, няма проблем. Ние вече сме здрави, върнаха им се болестите и вече нямаше и царение. Заминаха си. Ето, съжаляваме за Роберт. Роберт беше болен от цироза на черния дроб. Дойде, молихме се, изцели го Господ, дойде тук, свидетелства, оправи се, напълна. И после се върна към алкохола. И сега се е върнал към алкохола. Майка му е неудобно да ни каже, абе, не дейте да ви е неудобно, бе. Казвайте истината. Казвайте истината. Вие знаете, че има един дълъг списък, няма да го четем, защото Бог го знае и Панчо виждаше едно видение, написани имената и светлинен сигнал, все едно се четат, едно сте друго, всички Господ ги знае. Има нови някои или... Да се молиме за 20 годишният Методи, депресиран, мрази баща си и сестра си, явно е демонизиран, той не желае да се молиме, не да се молиме, а да се срещнеме с него, но трябва да се срещнеме, да говориме, да се молиме за доктор, един доктор Емил се казва, предстои му операция на аортата. И аз тая нощ сънувах, че аз трябва да присъствам на операцията. Как ще присъствам на операцията? Трябва да знам кога е операцията, за да се моля за него. Аз не мога да присъствам операционната. Но трябва да се интересуваме за тия неща, когато се молиме, за да има резултат. Кристина Теменушка, Николай, Емилия, това са двете момичета, болни от шизофрения. За Бога всичко е възможно. Владимир, Кирил, Елена и пак Кирил, Георги, Теменушка, Петя, Павел и Русица, Веселина на една година и три месеца, церебрална пареза. Майката на Ваня е казала да не се молим за нея. Но тя не е казала, ако тя каже да не се молим, няма да се молиме. Това е тая сестра, която е катастрофирала. Това са тия пастирките. Дали има няколко пастирки в Добрич. Има смъртен случай, да се молиме по милост Господа я защити, да не попадне в затвора. Нейната приятелка е била в... от удара в несъзнание, възстановява се, да се молиме за брат Димитър, който е в Тулуза, има проблеми с камиона за късане, да се молиме за сестра Галина, за изцеление на лявото око. Да се помолим за брат Цецо от Разград. Има разсейки, не може да преглъща, болят го костите. Бог да укрепи вярата му, след това ще получи и изцеление. Благодаря.
наистина Бог да освободи, ама и той да вика, милост Господи, да се помолиме за брат Виктор от Видин, има тископатия и ще аз. В момента е в криза. Бог само с една дума може да го изцери. Благодаря. Разбира се, че може. Кой брат Димчо? Наши? Виктор. Виктор. Благодаря, Иленце. Да се помолим за сестра Здравка, има болки и схващане в дясната ръка, Бог да е цари. За утешение на сестра Анка, Бог да бъде с нея и да й дава сили да говори истината, да й даде пълно душеспасително покаяние и да излекува от Паркинсон. Сестра Елена Занкина беше... Здравка Петрова беше изцелена от Паркинсон, пълна парализация. За насока в живота, брат Георги, майка ми се хвърли от балкона и аз се чувствам зле. Жива ли? Не. Майката? Починала? Стоян. Милост Господи. Искам да се помолим за дъщеря ми Ралица. Миналата година не успя да се класира в желаното училище, Американски колеж. След 2 месеца ще има възможност пак да се опита да влезе. Бог да даде мъдрост, спокойствие и увереност. Амин. Много е важно да има мир и спокойствие, когато се явява на изпит. Слава на Бога за това, че ме спаси от обвиненията на Даниел, разкри истината в делата му, пред всички издигнаме и въздаде справедливост относно общите разходи. Но въпреки изобличенията, Даниел не склони да ми даде парко мястото към моя апартамент да си го ползвам. Бог да го вразумява и смирява и да съдейства за разрешаване на този проблем. Да се помолим и за подходящ съпруг Диана. Ами Господ да промисли, това са нуждите, ако имате... Кажи ми, брат Тодор. За брат Тодор от Герман да се помолим от... Кой? От Герман. Тодор, да, знам го. Казват за диабет, сърцето и белия дроб. Това са му проблеми. Той идваше на дружба, той е брат Тодор. Кажи ви, брат. Брат Петро, обади се брат Сашо. Сашо се обади там да се помолиме за неговите проблеми. А и Костя ми се обади, вика, кажи там да се моля църквата за мене, Бог да ме променя, да ме изчиства, така да му дарете живота. Да. Ако има някой да прослави Бога, кажи Панчо. Говориме, че има грабители, че има крати, че не знам си какви има. Обаче правителството направи един жест към народа, колкото и пари да са ограбили разни фирми и други, увеличи работната заплата, макар и малко. Аз благодаря на Бога, защото народа е като малките мравки, които си носят по едно зранце и си го складират някъде, за да имат за зимата. Така че колкото и да е малко, можем да си платим сметките все още. Благодаря на Бога. Защото и Бог се е намесил, въпреки че сега това, че са увеличили заплатата, влиза в съда, защото работодателите не искат да увеличат работната заплата. Но мисля, че Бог ще намеси и няма да се случи. Въпреки че казват, че след това ще ги замръзат за най-малко още 3-4 години, но това е хубаво. Да се молим.
по-добри времена. Ако народът се покае, нещата се променят. Ако не се кае, ще ни прати грабители да ни мъчат. Моята приятелка е болна от чарка. Ако може да се помолиме за нея да се оправи. Ще се молиме, момиченце, за твоята приятелка да оздравее. Бог обича децата. Вярвайте. Кажи, Панчо. За Петър. Да, с рак от белия дроб. Сега, до този момент, до сега няколко пъти у вас са сравнително добре химиотерапия. Сега скенерът вече е минал през скенер, но остава да се разбира какво ще определят още. Просто Бог да има контрол над всичко. Добре. Аз имам надежда и у него има влияние. Надежда за изцеление. Дай Боже. Добре. Бог да се смири над него. Има най-вило желанието си да живее още с хората, които обичат там. И също за Мариана от Варна, която в момента дори сигурно се моли, тя така казва, че за проблема е с очите. Добре. Жената, при която се грижеше за майка ми, когато очите. А, да. Добре. Мария, дори вероятно може така в списъка да влезете на Петър и Мариана. Петър, те мислят, че Петър го има. Кажи, страхте. Старай се, но трябва, не е се венчал, не е се подписал. Каза, че трябва да го направи и ме пита, може ли в православната църква. Викам, насекъде може, сега е докуда, нали, правят му химотерапия. Но първите резултати бяха добри, сега последното не знам може. За мило да се помоли за него. Абе, ще се молим, ама за такива болести трябва пост, молитва, да дойде помазание, да го помажеме. Нали, всеко нещо си има значение. Ако видите брат ти, че съгрешава, моли се за него Господ, че му даде живот. Но ако съгрешава несмъртно, тогава молитвата може да стане. Ако съгрешава смъртно, трябва да се изповяда греха. Да се изповяда и тогава няма значение, ако ще е в католическа църква и православна, но да изповяда греха си. И тогава има резултат за работа на Филип, ще се молим. Но искам и друго да ви кажа. Когато са по-сериозни заболяванията, човекът трябва да е кръстен, да е християнин. Защото казва, зле ли страда някой от вас, кои вас, от християните, да призове църковните презвитери да го помажат с масло в Господно име. И молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалец. Обаче, ако човека не е кръстен, ако не е вярващ, ние се молим, но няма да стане. Няма да стане. Ако пък е вършил смъртни грехове и не ги е изповядал, пак няма да стане. Защото апостол Йоан казва, ако някой върши смъртни грехове, не казвам да се молите за него. Защо? Защото няма да стане. Човекът трябва да е повярвал, да се е кръстил, да е кръстен и тогава се молим и Господ дава победа. Кажи и Тервел. Да се молим за нея.
Къде е? Полел за месец и половина. Сега правим приключение гърч. В момента. Добре, ще се молим. Има ли други? Бойке. За проявление на моите... По-силно. За моите предпочетки и децата и племенниците и роднини за покаяние. За покаяние. Да. Дай Боже Господ да даде покаяние. Ако за няма други... Дора Павел и ще кази не е пред не е предземеница и не е на Павел жена му не дава да влезне никой при тех. Искаме да отидеме, да говорим с Павел, да говорим с Теодора, обаче жена му е като Цербер там и не пуска никой. Ни доктор, ни брат, ни сестра. Така че, оние, които сте млади, ако си вземете невярваща жена, да знаете, че това ви чака. Когато сте болни, тя ще даде на вратата и ще каже не може. Невярващата жена не може, тя не може да разбере истината. Добре, да се молиме за работа на Филип. Кажи, сестро. За работа за моя съпруг. Работа. За работа? Да. За работа за Бойка. Аз съм. За работа за Николай. Не за работа. А, за работа, за защита. Да. За защита. Защитовената жлеза. На Елия. За Ицко да се молим. Да стане пълен отличник. 6 плюс да завърши. Ами да се изправим. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти. Вярваме, че си на нашето събрание, Господи, моля Те да ни очистиш, да ни осветиш и да ни помогне всеки един от нас да се очисти от мърсотията. Защото аз вярвам на това откровение, че Твоят ангел казва, не мога да присъствам там, където има грях, греха вони. И затова Те молиме, Боже, очисти домовете ни от грях. Дай дух на покаяние във всеки един от нас, ако има крадени неща, да ги свърли от къщата си, защото носят проклетия. Молиме Те, Господи, ние сме човеци и съгрешаваме и сега разровихме тия неща. И в България има много такива, и момичета, и момчета, които ги атакуват. Содомски грехове, а тия содомски грехове ще докарат огън и жупел върху тях и върху цялата ни страна. Ние Те молиме, Господи, да дадеш покаяние и да дадеш покаяние и мъдрост на нашите управници, да не се развихрят и да не си правят реклами, а да ги смъмрат. Но Европейския съюз ще им наложи и това ще ни докара проклетия. Ние Те молиме, Господи, да погледнеш милостиво на тония, които са мънички, над децата, които не познават левицата от десницата и заради тях да опазиш града ни. Да опази страната ни от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения и от други бедствия. Опази небето на България, опази границите на България. Господи, в мир да живее Той народ. Ти казваш, че избираш сиромашите, и ето България е най-сиромашката страна в Европейския съюз на последно място. А в Европа само Албания, Молдова и Русия са след нас по жизнен стандарт. Ние Те молиме, Господи, да вразумиш нашите управници да не ламтят
да стават милиардери, защото тия богатства ще им тежат на вратовете в съдния ден, но да промислят за сиромаси. Ето Божидар не може да си направи операция. Откъде да вземе 3500 лева за операция? И като него има сигурно стотици или хиляди, които не могат да си купат лекарства, не могат да се оперират. И ние те молиме за нашите управници. Господи, само реформи правят реформи след реформи. А Твоето Слово казва, където има заповед върху заповед, постановление върху постановление, там цари беззаконие. Молиме Те за беззаконието в България, да издигнеш мъже и жени, да им вложиш Твоя дух, да бъдат смели, решителни, да се справят с бандитизъм в България. Халилуя! Господи, вярвам, че ще подействаш, защото такава е Твоята воля. Аз вярвам, че България ще бъде избавена от робството на атеизма, на безбожието и народа ще се опомни. Помогни ни и на нас, християните, да бъдем търпеливи. Господи, защото понякога губиме търпение, излизаме от равновесие и точно това иска дявола. Ние те молиме за нашите брати и сестри, които пътуват по пътищата. Молиме Те за брат Димчо, освободи го от тоя състезателен дух, от тая състезателна спортна злоба. Защото има опасност наистина. Ето каза ми, че преди няколко дни за един ден имало опасност от две катастрофи. Помогни му, когато кара, да бъде спокоен и да не бърза. Защото в това бързане няма далече да се стигне. Ние те молиме за брат му, промисли за работа. Молиме Те за Филип за работа, за други, които са без работа, за Бойка за работа и всички ония, които искат да работят, защото това е Твоята воля. Ти казва всеки сърцете си да си изкарва прехраната, а който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Господи, молиме Те за сестра Кристина, за сестра Розалия, за този дом. Мир дай в този дом, Господи. Развържи Кристина от този дявол, който я разиграва. Милост за Иво, Господи, освободи го от алкохола. Милост за сестра Ана, която е загубила Роберт сега. Утеши я и я води към спасително покаяние, освободи от този демон на Паркинсон. Развържи и пусни я на свобода, Господи. Молиме Те за Тервел и за неговия дом на брат Иван, Господи, мир дай в този дом. Господи, смили се за брат Тодор и за другия Тодор от Герман. И цари го и помилвай го. Смили се за сестра Елия и за всички други сестри, които имат проблеми с щитовидната жлеза, помогни им, Господи. Освободи ги, Господи, от това заболяване, защото е писано за теб, че лекуваш всяка болест и всяка немощ. Милост, Господи, за сестра Иванка, за брат Ради. Молиме Те, Господи, за квартира,
на сестра Русица и сестра Йонка. Ти знаеш всички квартири в град София. Молиме те да ги насочиш на правилното място, за да се устроят, защото им си дали срок да напуснат. Господи, молиме ти за Стилиан, също търси квартира за един човек, ако има между нас некои и желаят този човек да го приемат на квартира, Господи, насочи го и ни ги събери да разберат един от друг. Молиме ти за Николай на Цецка, укрепи здравето, силите му, бронирай го срещу силите на тъмнината. Господи, молиме ти за приятеля на брат Панталей Петър, изгори раковите клетки, разруши плановете на лукавия, смамри този демон на рака да напусне духа, душата и тялото му и той да бъде съвършено здрав. Молиме те и за тази сестра, която е във Варна и има проблеми с очите. Помилвай я и благослови я, Господи. Молиме те за брат Ясен във Варна. Господи, ето той има голямо желание да разнесе 300 мирни договори на хората, които работят в властите на Варна. Помилвай го и благослови труда му. Милост, Господи, и за проблемите на брат Христо, разреши неговите проблеми. Милост за Радослав, Господи, сили му дай да бъде освободен от алкохола. Да бъде изцерен. Милост за Павел, освободи го от цигарите. Милост за Боримира, изцери я съвършено. Господи, промисли за всеки един от нас, за домовете ни, за родовете ни, за роднините ни, които стоят далеч от Тебе. Господи, моля Ти за зета на сестра ми, Мишо, докарай го до покаяние. Ти някога му даде един сън, че той вика към Тебе, Исусе, но се отдалечи, отклони от Тебе, сега му дай шанс отново да се върне при Тебе. Господи, молим Ти за всички наши брати и сестри, които са болни в момента и са по болнични легла. Господи, молим Ти за това детенце, което е болно от шарка и цери го. Милост за тая душичка, чиято майка се е хвърлила и се е самовила. Това е страшно, Господи. Ние знаем, че това е един от непростимите грехове. Молиме Те, Господи, да утешиш нейната дъщеря. Милост за Твоя народ. Милост за нашите брати и сестри, които пътуват. Опази ги от демона на катастрофите. Молиме Те за тия, които пътуват по въздуха. Опази ги от терористи. Да пристигнат живи и здрави за там, където са тръгнали. Молиме Те за нашите сънародници по целия свят. Пази ги, помагай им. Промисли за работа. Молиме Те за Красимир. Господи, или тук в България, или в чужбина да се отвори врата за работа. Господи, помилвай всички Твои люди. Благослови всички наши брати и сестри в нашия град. И нека да престане враждата между отделни църкви и деноминации и изобличавай ония, които произвеждат мразещи християни и настройват православните срещу евангелските християни и ония, които настройват евангелските християни срещу православните католически християни. Разкривай ги, изобличавай ги тия фарисеи. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! Не допускай
Северна Ирландия в България. Слава да бъде на името ти, Господи! Молиме те и за нашите управници, давай мъдрост и сили им давай. Нека да идва върху тях мъдрост, която идва от небето. Не земна, не бесовска, а божествена мъдрост и направи ги канали за благословение на България. Благодарим и ти, Господи, за храната, за облеклото, за въздуха, за топлината, за всичко ти благодарим. Господи, благодарим и ти най-вече за Твоята жертва на Голгота, защото без Твоята жертва нямаше да бъдем тук. Нямаше да имаме възможност да достигаме до престола на благодата и да разговаряме с Господаря и Твореца на Вселената. А сега имаме дързост чрез името на Господ Исус Христос да извикаме: Господи, Творецо и Господарю на Вселената, покажи милост над България. Спаси ония, които викат към Тебе. Спаси ония, които са вързани с веригите на мрака и са вързани от сексуални бесове. Господи, не допускай България да се превърне и София в Содом и Гомор. Милост за страната ни и народа ни. И отново те молиме, Господи, за вероучение в България. Дай сили на новия президент да изпълни обещанието си, че ще работи да се въведе вероучение в България. За да могат дечицата да се запознаят с Твоето учение, Исусе, и да знаят, че има един, който много ги обича и иска да ги благослови. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! Господи, молим Ти за всяка дигната ръка, молим Ти за всяка бележка, молим Ти за целият този списък с многото към 80 души, болни с различни проблеми. Ти ги знаеш, сега ние ги издигаме пред Твоя небесен престол и те молиме, разгледай ги като писмени молби и заповядай на Твоите ангели да извършат волята си. Волята ти върху нашите брати и сестри да бъдат помилвани, благословени, изцерени и освободени. Амин. Слава да бъде на името ти. Господи, молим ти за всяка тайна молитва на братите и сестрите на това събрание. Въздай им наяве, за да бъде радостта и пълна. И всички заедно сега желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твой син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи до Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата за век и веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човечите,
и заради нашето спасение, желая ти от чудесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и е разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде со слава да се живи мъртви и царството му ще има край. Духа Святая, Господа, Животворящия, който създай човека, Бог се поклоняваме и го славиме на равно създайте и който е говорил всех народ. Една свята, Селенска и Апостолска църква, изповядваме едно крещение за прощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живота на живите. Амин. Панчо, моли се. За дрехи. За дрехи. Отче благи и днешния следобед ти благодарим за тази наша чудесна среща на това богослужение. Когато говориме за теб и когато се наслаждаваме на мъдростта на твоето Божие Слово. Благодарим ти, Исусе Христе, защото ти вездесъщ и силен и събаряш всички прегради и всички болести, и всички съмнения, изкушения пред разсъдът и суеверия. Ето тук са поставени дрехи на хора, които имат някакви болести. Те вярват, че ще бъдат изцерени. Затова и ние от тяхно име се молим ти да погледнеш благосклонно на тях и на техните болешки и да ги изцериш. Ако са съгрешили нещо, подбуди ги да се покаиват, за да могат да бъдат опростени. Ако обаче греховете им са смъртни, забележи го това на тях и кажи, че ако те сами не се покаят, колкото и друг да се моли, няма да бъдат изцерени. Благодарим ти, Господи, че ни подбуждаш да се молим не само за болести, но и за други проблеми. Вярвам, Господи, че всички тези проблеми, които сега споменахме в молитвата, ще бъдат разрешени. Дълбоко вярваме в Твоята огромна сила, която ни помага във всеки един миг от живота ни. Амин. Господи, молиме Те за това, момче Методи, който мрази баща си и сестра си, омразата е от дявола и затова ние те молим, освободи го от омразата и замени тая омраза с любов към бащата и към сестра му. Също те молим, Господи, за лекара Емил, който му предстои операция на аортата. Господи, тая операция явно е много сложна, ето и лекарите самите и те поведуват, покажи милост, Господи, и възстанови го, за да може да лекува и той хората. Благодариме ти, молиме те и за всичките други нужди, които не сме ги споменали, но ти ги знаеш. Господи, отговори според вярата на братите и сестрите. Амин. Така, може да седнете. Thank you.
защото не ви е топло. Когато се молеше, брат Петре, опази България. И си спомням, не миналата, не по-миналата година. Преди 2-3 години ти имаше сънли видение, откровение, което ти се каза. За България са приготвени и 11 наказания. Но и аз един път те питах, брат Петре, какво стана един, през кои минали да знаем какво да чакаме. Ти викаш, ама ти искаш ли да ни наказвам? Не се моли да ни наказвам. Ама... Дали се молиме да ви отминат? Ама тогава така ти се каза, сега друго се получава. Не казвам, че не е от Бога, но Господ да ни изпълва със сила да успеем. Амин. Управниците, Библията, Исаия 10, първа глава. Исаия 10 глава. Преди да дойда тук, четех и ми се припомни за това нещо. Само да я намеря. Езекиил. За управниците не сам сега. И за тия, които си отиват, и за тия, които предстоят, те ще идват сега тук, доста ще идват. Горко на тези, които постановяват неправедни наредби. И на писачите, които пишат извратеност, за да лишат сиромасите от правосъдието и да отнемат правото на сиромасите от народа ми, така че вдовиците да им станат плячка и те да съблъкат сирачетата. И какво ще направите в деня, когато ще бъдете наказани и в опустошението, което ще дойде от далеч? Към кого ще прибягнете за помощ и къде ще оставите славата си? Първите два стиха. Добре. Еми да мислят. Да внимавам. За брат Димчо ти го спомена да Господ да го освободи, обаче чувам така. Той сам трябва да поиска. Той иска. Така и виждам кози крак, ти знаеш какво значи. Един кози крак е тръгнал да вади един голем пирон, ама не е до края. Кози крак трябва да видим дали той не е изговорил никое проклятие или срещу него не са изговорени проклятия. Или едно, или друго. Пирона е проклятие. Когато спомена двама брат Тодоровци, сега единия е тук, другия не знам, виждам, крака от коляната надолу, обаче на някаква стаплия са едно глина направено. Глинени крака, виждам, боси. Може би проблем има този Тодор с краката. Той има... От Герман. Дроб. Какво беше? Дроб? Дробът ти носи какво беше? Диабет, дроб? Диабет. Сърце. Диабет, дроб, сърце, това са... Ако не взима мерки, краката. И още една картинка видях за сестрата с очите. Пачо. Значи... Варна. Един кларинет, ги знаеш това музикално да. Такъв черен и като че ли зад него има жена, която го надува. Музика. Панталей. На жената с очите. Да, какво? Във Варна. Да. Музиката. Да не би да е... На рок музиката такава. Не. Не. И вижда кралнет някакъв и някаква жена свири на кралнет. Кларинет. Знаеш какъв е инструмент. Дух е инструмент. Когато се моли за България да бъде опазена от бедствия, аварии, катастрофи, заради дечицата и чувам това, освен децата има и други светии.
Е, ако има 10, ще опази Господ София, ама ако е само един или двама. За Димчо, виждам болид от Формула 1. Е. А знаете какво е болид от Формула 1? Да. Това му е болестта. Формула 1. За безработните. Да си създадат работа съобразно уменията, които имат. За Христина, виждам скачещ кукер. Сега скоро в Перник има един от най-големите карнавали на кукерите. Сега скоро ще бъде. Утре. Непрекъснато го рекламират по телевизията. За дома на брат Иван, няма мир за нечестивите. Леле. За Николай, брониран войник. Браво. За брат Христос, значи застанал е с една лопата и е загребал чекъл от една купа. Има висока купа чакъл и той загрева с лопатата чакъл. Ще строи ли нещо, път ли ще прави нещо? Ще строи нещо. Ма не е пясък, нали? А? Не е пясък. Не е пясък, чакъл. Чакъл. Ще правиш бетон. За връждуващите християни виждам двама мъже да се дуелират. За бележките виждам един кацнал гълъб, бял гълъб. Святия Дух ги преглежда. За мразещия син, баща си и сестра си, един мъж се изправил с една пушка и е насочил, но не стреля все още. Ами ако прокълне баща си, може би ще го сполети нещо. Той. За баща си ще стигне до клетва и тогава шамара му е сигурен. За неспоменатите хора в молитвите виждам едно малко поточе, което си тече, а по дъното му има бели камъчета. Това, друг, има ли? А, още има. Исках нещо да ви кажа. Снощи по телевизията даваха нашия брат Мартин Димитров, който знаете, че е зет на брат Пламен. Значи в момента се готви нова широкомащабна коалиция от много хора, от различни партии, прослойки и всякакви други, която иска мощно да се противопостави срещу статуквото и срещу сега съществуващата система в полза на народа. Той спомена през тия 2 години какво той и негови колеги са направили, че са предложили над 100 законопроекта във всички области и насоки за благото на народа. И каза, огромен брой хора ми се обаждат, телефона ми прегряват обаждания да се включат в тая коалиция, която да се яви на изборите и да събори всички тия стари лица и да излезе наистина една мощна, как да кажа, група от хора, които да мислят за благото на народа. Без Бога няма да стане. Без Господ няма да стане. Еми, гледаме и да виждаме какво да го прави и да подкрепяме такива хора, като Мартин Димитров, който така е в неговия район, ако мога да гласува. Чакай, ще се види. Абе, един по един, бе. Кажи, кажи. Благослови страната, благослови и народа, казва Бог да пази страната в България и да пази и народа.
Така че, защо зад Христо ти се противопоставиш? Аз нищо не знам. Позелата ми ще ги поставите. Ето ги делата. Ама той сега започва за огня. Кой започва? За новия министър. Говори за предел, вие са председател. Точно за него да е новия. Да за него кой тя? Аз не чух. За Огнян Герджиков говори. Какво е това новия министър? Огнян Герджиков се насава на мястото на Бойко Борисов. Да? Това казва как благославя народа. А, благославя народа. И дай Боже. Да. Абе, ще видите, той не е един от безсени. Абе, да бе, той Жорж Ганчев благославяше народа и после като гласуваха за вероучение, той гласува против. Кой? Жорж Ганчев. Кой? Жорж Ганчев. 8 години зад гърба на господин Борисов, с уважение правда, седи и хората в ляво на Господ Исус Христос. Ама седи и хората без да изпълняват какво искат. Е, колкото седи иконата? Точно те са отговорите. Аз не мога да сега. Политиката я оставете малко. Всеки ще гласува по съвест, но аз ще гласувам за Мартин Димитров, защото е смирен човек, не е алчен. Знам, че са опитали да го подкупа с големи суми, не са успяли. И това е един честен човек, ако него го издигнат, за него ще гласувам. Казвам и предварително. Казвай се. Ела по-близко, че не се чува. Прав Христо не е съгласен, защото му е писал писмо да му оправи парното и нищо не е направил. Така ли беше? Ама той не може да направи нищо, бе. Кво ще направи? Не мога, дам си оставката и си заминавам. Това е. Кой за когото иска да гласува, имате пълна свобода, не се притеснявайте, моля ви се. Нека да има всекакви хора там, не само едни, да са един цвет. Знаете, че като един цвет трябва да ти не върват. Кажи, чакай малко. Аз много се страхувам, понеже, нали, моите сънародници тук в България, които са постоянно, нали, и с така близо картината и може да я видиш. Когато се отдалечиш малко, нали, имаш по-така хубав образ. Благодаря на Бога, аз за това не съм в Гърция. И страхувам се много, че тези политици използват много този термин разделя и владее сега тези нови партии. Пак от старата съм, а както да е. Само сменят имената и за това обратите си да се... Еми така е, за съжаление е така. За Христина, брат Петре. Христи. И за нейния дом. Ти се помоли за целия дом. Една врата виждам затворена, под вратата процеп. И точно там излиза един маркуч и от маркуча вода изтича. А навънка тъмно, смисъл това виждам в тъмно. Все едно съм отвънка и виждам процепа и отдолу маркуча пъхнат под вратата, тече вода по улицата. Ама тече от апартамента по улицата. Да, от вратата тече по улицата. Ами не знам нещо вие, да не би да хвърляте бисерите на свинете, нещо от този род нещо. С невярващи хора. Да имате разправи. Не. Защото към улица, водата е символ на Словото Божие. Да не се пърга така нещо. Изтича. По маркуч изтича. Ще си тече да, по улицата. По улицата вече. Сега за жените с щитовидната жлеза, проблемите. Виждам една жена, която е в устата има едно красиво цвете и така щастлива, радостна. Да. Това виждам. За жените с щитовидната. Еми Господ ще даде сигурно победа. За изцеляване на тия сестри, които са същитовидни. За брат Христо виждам предната част на самолет. Самолет от предката, да. Е перката. Това виждам. Нали, предната част. Двигателът само перката. До кабината на... Да. Пилотата. Светловите самолет. Ами не виждам дали се върти перката, но виждам само острата част от предната част. Преди кабината на пилота. Преди кабината на пилота от пред. Не знам какво означава.
за управниците една птица черна за кое лети това? За управници. А, за управници. Една черна птица лети и клюна и такъв крив, гръблива птица. И са 10-1. Гръблива птица. Грабителите на... За Емил тук се мори ти след молитвата. Емил, доктора. Значи... Някой носи една чанта, голема чанта, и на чантата закачено едно писмо. Ма не виждам кой носи чантата. Ага. Чантата черна и на нея виси едно писмо. Може би ще има нещо, той ще научи, нещо ще научи от някъде, някакъв, как се казва, ето викат хората хаберли, ще разбере нещо, той доктора му предстои операция, оплашене, аорта се оперира, дай Боже Господ да си смири на теб. Друг път аз се помолих тук за едно момиче, тук за Диана, дето оставя бележката. Да? И виждам един тъмен шлифер и вътре така под шлифера пистолет. Той нали не се вижда, аз го виждам. Да. Скрите и някой държи пистолета. Това е за момичето, където там той е домоуправител, а не й дава паркоместото. Аха. Еми има скрити вражди между тия двама души, трябва да прощаваме ние християните, каквото да ни правят, трябва да прощаваме. Ако задържаме тая мисъл за отмъщение, точно това е духа на Антихриста. Обладае ли този дух да мислим за отмъщение, вече не сме християни. До там сме християни. Не може да мислим за отмъщение. Или печата на Антихриста е зло паметството. Говорихме за подготовка на мразещи християни, които да имат главите си злопаметство и да помнят и да мразят. Това е духа на Антихриста. Прощавате каквото и да е станало с вас. Каквото и да сте загубили, прощава. Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословено. Да се изправиме и да завършим. И сега, благодата, любовта и мирът на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите ни, Амин. И с църквата на Господ Исус Христос в България, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Amen. Amen. Amen.